Тайните на демоните, пътешествия през религиите, добре дошли в Кодексът. Днес ще се потопим в тъмните и загадъчни светове на демоните, свръхестествени същества, които присъстват в множество религиозни и културни традиции. От древните митове до съвременните интерпретации, демоните са едновременно плашещи и интригуващи, отразявайки вечните човешки страхове и очарования от непознатото. Ще се отправим на пътешествие през различните религии и митологии, за да разкрием тайните на тези същества. Ще се запознаем с произхода им, с ролите, които са играли в различните култури и с начина, по който са били възприемани през вековете. Ако тази тема ви вълнува, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да не пропуснете нашите бъдещи видеа. Нашата история започва в утробата на цивилизацията сред руините на древните империи. Още в зората на човешката история сред шумерите и акадците се появяват вярвания за зли духове, наречени Утукку и Галу. Тези същества, криещи се в сенките, са смятани за причинители на болести, нещастия и природни бедствия. В древен Египет богът Сет, често изобразяван с глава на непознато животно, е асоцииран с хаоса, пустинята и разрушението, въпреки че не е смятан за демон в съвременния смисъл. Сет представлява тъмната страна на сътворението, противоположна на божествения ред, установен от богове като Ра и Озирис. Тези ранни вярвания представляват опит на древните хора да си обяснят необяснимото – болестите, смъртта, природните бедствия. Демоните в най-ранните си форми са олицетворение на страха от непознатото и неконтролируемото. Интересно е да се отбележи, че дори в тези ранни вярвания демоните не са винаги абсолютно зли. Те са по-скоро сили на природата, които могат да бъдат както разрушителни, така и полезни в зависимост от обстоятелствата. Тази двойственост на природата на демоните ще се запази и в по-късните религиозни традиции, отразявайки сложността на човешкото възприятие за добро и зло. В юдаизма демони като Лилит, Азазел и Левиатан заемат важно място в религиозните текстове и фолклора. Лилит, например, е описвана като нощен демон, която броди из пустините и руините, вредейки на новородени и бременни жени. Азазел, споменат в книгата Левит, е демон, на който е бил принасян в жертва козел, за да отнесе греховете на израелтяните. Левиатан пък е огромен морски змей, символизиращ хаоса и първичните сили на природата. В християнството демонологията се развива значително, като Сатана и неговите последователи се считат за паднали ангели, които са се възпротивили на Божията воля. Тези паднали ангели са изгонени от небесата и осъдени да обитават ада, откъдето водят своята война срещу Бог и човечеството. Сатана, известен още като дявола, е представен като върховен владетел на ада, изкусител, лъжец и баща на лъжата. Той е този, който изкушава Ева в райската градина и причинява падението на човечеството. Християнската демонология е повлияна от юдейските традиции, но също така и от гръцката и римската митология. В резултат на това християнските представи за демоните са много богати и разнообразни. В ислямската традиция джиновете са свръхестествени същества, създадени от огън без дим. Те са невидими за човешкото око, но притежават способността да приемат различни форми и да се проявяват в физическия свят. Джиновете са описани в Корана като същества, които са били създадени преди човека и са надарени със свободна воля. Те могат да бъдат както добри, така и зли, но често се свързват с изкушения и заблуди. Иблис, еквивалентът на Сатана в исляма, е джин, който отказва да се поклони на Адам по заповед на Аллах. Този акт на неподчинение го превръща в символ на гордостта, завистта и непокорството. Иблис е осъден на вечни мъки в ада, но му е дадена възможността да изкушава хората до деня на страшния съд. Вярванията в джинове са широко разпространени в мюсюлманския свят. Съществуват многобройни народни приказки и легенди за джинове, които помагат или вредят на хората. Някои хора вярват, че джиновете могат да бъдат призовани чрез магии и заклинания, но това се смята за опасна практика в исляма.
Чаптър 4. Демони в индуизма и будизма. В индуизма асурите са могъщи същества, които често са в конфликт с девите, боговете, които поддържат космическия ред. Въпреки че не всички асури са зли, много от тях се смятат за демонични същества, които пречат на хармонията на света. Асурите са описвани като силни, страстни и амбициозни същества, които жадуват за власт и контрол. Те често се борят с девите за притежание на свещени предмети или за господство над различни части на космоса. В будизма Мара е демон, който се опитва да отклони Буда от пътя към просветлението. Мара символизира нашите собствени вътрешни демони, страстите, привързаностите и заблудите, които ни пречат да постигнем духовно освобождение. Когато Буда медитира под дървото Бодхи, Мара го атакува с армия от демони, които го заплашват със страшни видения и го изкушават с богатства и сексуални удоволствия. Но Буда устоява на всички изкушения и постига просветление, побеждавайки Мара и неговите демони. Чаптър 5. Демони във фолклора и митологиите на различни култури. Демоните не са присъщи само на големите религии, те намират място и във фолклора и митологиите на различни култури по света, отразявайки универсалния човешки страх от непознатото и опасното. В японската митология они са зли духове или демони, често изобразявани с червена или синя кожа, рога и остри зъби. Те са силни и свирепи същества, които живеят в подземния свят и често нахлуват в света на живите, за да сеят хаос и разрушение. В славянския фолклор чорт е демон, който причинява пакости и нещастия на хората. Той е описван като грозно, космато същество с рога и опашка, което обитава горите, блатата и изоставените къщи. Чортът е известен с хитростта и измамата си и често заблуждава хората, за да им вземе душите. В африканските традиции съществуват многобройни духове и същества, които могат да бъдат както доброжелателни, така и зли. Някои от тези същества се смятат за защитници на хората, докато други са опасни демони, които трябва да бъдат умилостивени с жертви и ритуали. Тези примери показват, че вярванията в демоните са универсални и отразяват фундаментални човешки страхове и тревоги. Чаптър 6. Съвременни интерпретации и влияния. Днес, в ерата на технологиите и науката, концепцията за демоните не е изчезнала, а е приела нови форми. Демоните продължават да вълнуват въображението ни, намирайки място в литературата, филмите, видеоигрите и други форми на популярна култура. Филмите на ужасите често черпят вдъхновение от древните митове и религиозни текстове, представяйки демонични същества в различни контексти. От класически филми като Екзорсистът до съвременни продукции, демоните продължават да ни плашат и интригуват. В литературата демоните са използвани като метафори за тъмните страни на човешката природа, за нашите страхове, желания и вътрешни борби. Автори като Данте, Гьоте, Милтън и Булгаков са създали незабравими образи на демони, които продължават да ни карат да се замисляме за природата на доброто и злото. В контекста на съвременния свят, демоните могат да се разглеждат и като символи на проблемите и заплахите, пред които се изправя човечеството. Война, тероризъм, екологични катастрофи и социални неравенства. Те са олицетворение на нашите най-големи страхове и тревоги, които ни преследват в ера на несигурност и промяна. Интересът към демоните и демонологията продължава да е силен и в 21 век. Хората четат книги, гледат филми и играят видеоигри и посещават места, свързани с демони и свръхестественото. Този непрестанен интерес показва, че демоните не са просто религиозни или митологични фигури, а архетипи, които отразяват дълбоки пластове на човешката психика и култура. Ако тази обиколка из света на демоните в различните религии ви е била интересна, не забравяйте да се абонирате за Кодексът. Тук всеки клип разкрива древни истини, библейски мистерии и духовни теми, които често остават скрити от ежедневието. Натиснете камбанката, за да получавате известие всеки път, когато публикуваме ново видео. Пишете в коментарите коя тема искате да разгледаме следваща, дали ще е за ангели, пророчества, таинствени книги или неразкрити библейски загадки. Благодаря, че сте влизате да гайгида кодах кодци каса за стамиконтос
вашия духовен пътеводител през историята, вяра в ясната, полската вярата и невидимото. До следващия епизод.